И така, какво ста, хора? Здравейте и добре дошли в Майнкрафт. Извинявам се, че има втори клип тази седмица, но просто той втори клип този ден. Игнорирайте този свят, даже ще си го изтриям. Но наскоро, т.е. Дани, ако го знаете, в неговото видео, където го качи днес, попита как се прави тази автоматичната ферма за кокошки. Благодаря за всичките му съвети, помежду другото. Това с пиглените го знам, че трябва да има злато, но за другите съвети наистина много му благодаря. Преди с този инструмент, той с това, където такова, с това, където се махат енчантантите, наистина не знаех какво е това. Знаех, че мога да комбинирам две неща, но не знаех, че може да си махам енчанти. Така че първия урок ще ни е автоматична ферма за кокошки. Пишете долу в коментарите какъв втори урок искате. И аз ще ви го изпълня, ако не знаете. Така че ще се върнем. Би трябвало в този свят много скоро да се генерейтне. Така че, между другото направи се играта на английски. Така че в моя свят съм си махнал енчантите. Ще се видим направо, когато света се е заредил. И ще ви покажа какви неща ви трябват. И така, хора, ето, че след толкова време се очаках доста. Сега просто трябва да потърсим някакво място. Портал. Нека го експорнем този портал, макар че съм на креатив. Какво има в него? Има някакви тъпи неща, аз не знам за какво си ги взимам даже. Пчели. Така. Просто ще взема някакъв дърт. Дърт просто. То не ми трябва дърт. Помежду другото, не знам защо, но светът леко ми се е бъгнал. Но нищо. Сега, нещата, които ще ви трябват за тая автоматична ферма за кокошки са. Трябва 2 яйца. То е ясно. Може каквито яйца искате, аз ще си взема, просто е така. Така, другото нещо, което ви трябва е един чест. Няма значение дали е скъпан, какъв е, може и такъв ендър чест. Но ще си го оставя. Хопъри ви трябват, само трябва да открия. Какво да търся? Аз просто мога да напиша хопър. Тук има ли хопър? Ето, хопър.
И последното нещо, което ви трябва, е стъкло. Него лесно се открива, ако не го открия, просто... Т.е. тук ще го откривам. Ето. Така. Първото нещо, което трябва да направите. Взимате честа. Поставяте го някъде, няма значение къде. После правите така две стъкла и слагате хопари. После тия стъкла ги махате. Взимате стъклото и почвате ето така да го заградите. Няма значение от колко блока е и колко високо е. Единственото важно нещо е да имате кокошки фактически. И тук ще ставате едно отгоре. Сега просто спалвате казах, че убих. Спалвате кокошки. Няма значение колко са и къде ще са. Ей така. После правите така. Чакате известно време да излюпят малко да излюпят малко яйца. Чакате примерно. Сега просто трябва да изчакате. И като цяло така се прави фермата за кокошки. После просто трябва да изчакате малко и фермата ви е готова. Ето така е. Аз сега ще направя едно заграждение. Много голямо. Просто как почнах, няма що. Колко часа? Защото след малко трябва да се включваме за училище. Е така. Помежду другото, ако случайно нещо има някакъв проблем с честа и той не дава яйца, просто преместете честа на някакъв друг хопър и ще ви дава яйца. И сега той ще ви дава яйца и сам. Това нещо, което искам да направя. Да дойдем. Само да го открия това. И да вземем от всички яйца. Сега просто ще спалвам. Ето път това са чели. О, полярна ме е така.
Това е мушмур. Вътре това е именно уния крави, където съм. Така. Продължаваме. Tropical fish. Станаха ми крипър, сица, панда, костенурка, делфин, риба, друга риба, още риби. Като цяло това искам да видя какво още. Си имаме още малко яйца. Пиглин. Последен ред, просто някакъв рандом. Това е. Ого, здрасти. Като цяло е това. Ако искате още видеа на това строене, ударете по един лайк, абонирайте се за канала с камбанка, за да не изпуснете други видеа. Чао сега от мен и ще се видим следващия път.